Гърция удължава срока на временните ограничения и изисквания при влизане в страната заради разпространението на коронавируса. Така те важат до 8 ноември включително. Остава изискването за българските граждани да попълнят форма за локализация на пътниците и да разполагат с предварително генериран QR-код при влизане в Гърция. Те трябва и задължително да представят отрицателен резултат от PCR-тест за COVID-19, направен до 72 часа преди пресичането на границата. Изискванията се прилагат по отношение на пристигащите с моторни превозни средства, самолет или плавателен съд. Няма необходимост от представяне на PCR-тест от шофьорите на товарни камиони. Запазва се ограничението в тирове, преминаващи през граничен пункт и Линден Ексухи, да пътува само водачът. Преминаването на камиони за транспорт на стоки е възможно през Промахон, Какавия, Кристалопиги, Евзони, Нимфея, Урменион, Кипи, Ексухи. При нужда от съдействие, българските граждани могат да се обърнат към посолството ни в Атина.